Здравейте! Днес ще ви представя скариди с ориз. Необходимите продукти. Виждате, сложила съм един дафинов лист, един калдукнор, това са морски деликатес, едно купче соленичко, за да не слагате сол, коентруш ни е нужен пресен, червен пипер, малко куркума, едно доматче и половина, една червена чушка и 2 чашки ориз от кафе. Ето, 2 чашки ориз, 3 чашки се слага на една чашка ориз, вода, 1:3. Значи ние сложим 2 чаши, имам тук ориз, накиснат и измит, и ще сложа 6 чаши гореща вода. Като преди всичко запържвам скаридките до розовко, обръщаме ги точно 2-3 минутки, след което ще добавя чесъна, чушчицата, домата опелен и червения пипер. След като вече са почти готови, мога да ги изкарам половината, за да украся, другата половина ще я оставя и добавям оризеца, измит и изцеден. Заливате с топлата вода, 2 чаши ориз за 4 човека и 6 чаши вода, същите чаши, вряла вода. Заливате, разбърквате веднъж и оставяте. Ориз не се бърка. Оставяте точно толкова, колкото пише на пакета. На моят пакет мисля, че бяха 10-13 минути. Чакайте да видя къде. Но по принцип е толкова. До този агуля до 15 минути го оставям. Аз го изключвам на 12-та минута и го оставям. Накрая прибавям и вътре добавям само корените, стръковете всъщност и част от коентруша, от кориандър, пресен, и след това добавям другия, когато украсявам накрая в чинията. Това е първата част, ще ви представя след това втората част, да видите как започва пърженето.